подножието на Башлийския чукар. Най-накрая. И смело мога да кажа, че това е едно от най-впечатляващите места, на които съм бил. А ето я целта. Кулоара се оказва запушен. Или поне главната му част е запушена. Загатва се, че може би има някакво влизане от скиорско ляво, което е тръгва от билото, обаче по-скоро не. Мисля, че има възможността. Най-лошото е, че през цялото време висиме над ето тези скали в долната част. Тоест, падането не е опция. Ще е интересно.
Как беше? Ами, какво беше горе? Не мога да рискувам, защото долу долия целия е в скали. Ако се хвъзнеш, отиваш на скалите. Тенска работа. I ain't got no woman just to call my special friend. Това трябва да е френския колар, бе. Смисъл френския, защото... Колар Пиер. Пиер. Пиер е добре. Пиер, хем е френско, хем има долу камък. Хем е камък. Това е добре. Колар Пиер. Не, не ми харесва. I didn't have no pharaoh, not even no place to go. And my dear mother left me when I was quite young, when I was quite young. And my dear mother left me when I was quite young.